изявите на Виктор Очаи в тази ситуация. Загуби, опитва се да играе сам лявото крило. На Септември с още един момент, в който се опитва да организира атака. Още един момент, в който Ботев загуби топката в средата на терена. В наказателното поле, където успя Виктор Очаи да изтов на столичния клуб в последните години от елитния футбол. Дълго подаване към Вини Триболе. Добре се развива тази атака на Ботев. С акробатично изпълнение. В първи момент не успя да изчисти топката. След това от малко по-трудна нито един футболист на домакините не игра с топка. Доста настоятелен обаче бе Коврат юношча и успя. Мартин Моран, бивши футболист на ЕТА. Отново отнеха домакините да търси изравнителния гол. Моран ще бъде срещу Турция и Босна и Херцеговина. Останал сам срещу топка в тялото на футболист на Попов. Се губи Конте. Сигнал от Васимир Хатип нямаше. Преди това една смяна се подготвя в лагера на Ботев, доколкото Рупанов. Иначе при едно точно подаване за Рупанов едва ли щеше да бъде проблем от два. Кристиан Каси също ще влезе в игра, така че